И след малко ще продължим нашата работа, но разбира се, имаме и keynote speaker, както винаги. Тоест, нашия добър приятел, госпожа Михайлова от Главна инспекция по труда, ще открие работните сесии. Благодаря ви още веднъж. Заповядайте в залата и ние продължаваме своята работа. Колеги, заемете места, знаете кои сте, от Амилум, от Nestle, от Aurubis, Дънди, AES и Globalcom. Уважаеми дами и господа, скъпи домакини от индустриален клъстър Средногорие, благодаря за поканата да бъда днес тук на този форум, организиран от представителите на онази част от българския бизнес, които създават производство, произвеждат, създават трайни работни места и инвестират в човешкия си капитал с ясното съзнание, че това са най-успешните инвестиции. Бизнесът, който е в основата на развитието на българската икономика. Институция като нашата, Главна инспекция по труда, винаги е приемала и с готовност участвала в подобни форуми, защото това е най-точният начин да си сверим и ние часовника с проблемите на бизнеса и доколкото може адекватно и положително да отговорим. Искрено се надявам, че моето присъствие тук е знак за това, че коректният бизнес в България приема Главна инспекция по труда като партньор, не като спирачка на своето развитие. И с това искам да отговоря на вече зададени си няколко въпроса от аудиторията към господин Минков, как клъстера партнира с администрацията. Ако все пак някой в залата питае съмнение за това, че ние можем да си сътрудничим и да бъдем добър партньор на бизнеса, се надявам от края на моята презентация да ви убедя, че това все пак е възможно. Разбира се, като контролна институция, нормално ще започна с няколко цифри от дейността си, от дейността на Главна инспекция по труда, но и тях ще коментирам така с приноса им или как да го нарека, ще коментирам като цифри, които илюстрират, че Главна инспекция по труда
винаги на първо място си е поставила за цел да партнира и след това на бизнеса и след това да така приложи последната дадена и от законодателството мярка като правомощие да потърси административно наказателна отговорност. А само няколко цифри, разбира се, проверките, които миналата година ние сме реализирали като контролна институция в страната са малко над 50 000, проверените предприятия са над 39 000 и над 220 000 са нарушенията, които сме установили. Прави впечатление, това искам най-вече да коментирам, че задължителните за изпълнение предписания са най-често прилаганата мярка от контролната институция инспекция по труда. Това е мярката, с която се дава възможност на работодателите, без да търпят каквито и да е било финансови санкции, да отстранят констатираните несъответствия от инспекторите по време на проверка и дори да получат допълнително консултация за начина, по който те могат да се справят с проблем. Само 4% и 4,4% от случаите Главна инспекция по труда прилага мярката търсене на административно наказателно отговорност. Това е много показателно и предполагам, вие също ще го осмислите. И това са обикновено случаите, в които по време на проверката сме установили работа без трудови договори, нарушения, които пряко застрашават живота и здравето на работещите, неизпълнени вече дадени предписания за отстраняване на нарушения, както и когато противозаконно се пречи на контролен орган, така да се свърши на работата. Мисля, че всички в тази зала ще се съгласите с мен, че за тези нарушения няма как да не бъдат, да не бъде потърсена административно наказателна отговорност, а в останалите случаи това става само когато нарушенията са достатъчно тежки. Главна инспекция по труда е структура с не многоброен, бих казала по-скоро малочислен състав и затова винаги сме полагали усилия да оптимизираме дейността си, да я насочим към онези проблемни икономически дейности и работодатели, при които трябва да присъстваме по-често. Използваме всички средства, разбира се, за това, но най-полезният инструмент, особено в последните години, бих казала, че са финансовите средства по оперативна програма развитие на човешките ресурси. И ще си позволя накратко да ви представя приключилите вече в миналия програмен период три проекта финансирани със средства по оперативна програма развитие на човешки ресурси. Не за друго, защото искам така да ви представя продуктите, които резултатите, които те генерираха, които считаме в Главна инспекция по труда, че са изключително полезни за бизнеса, особено за работодателите на малки и средни предприятия. Разбира се, няма как да не се похваля, това ме посъветва и моя пиар. Ние получихме една висока оценка за изпълнението на тези проекти, за финансовото изразходване на средствата, за устойчивостта им. И така, затова и доверието към нас през този програмен период е много голямо. С най-голямо финансиране е проекта Превенция за безопасност и здраве при работа. По този проект беше извършено най-мащабното в последните десетилетия, може би единствено, изследване на условията на труд в страната. Това обаче, колкото и да не е толкова практически приложим за работодателите продукт, няма как да пропусна, такова изследване не беше никога правено. Или казах поне в последните десетилетия. Практическа насоченост обаче имат другите продукти, които генерира проекта и това са модели на системи за управление на дейността по безопасност и здраве, кодекси за добри практики и
като най-ценен, ние самите определяме инструмент, интерактивния инструмент, инструмент за оценка на риска ОЕР. Всички тези продукти са достъпни на сайта на проекта, който се достъпва чрез интернет страницата на инспекцията и могат да ползват работодателите във всеки момент, не само във връзка с оценката на риска, което я прави много по-лесна за изготвяне и по-ниско разходоемка, защото знаем кой прави обикновено оценките на риска, но биха могли да бъдат използвани за инструктаж и обучение на работниците и служителите. Едни изключително полезни и с практическа насоченост продукти. Ако не сте ги разглеждали, не сте попадали на тях, съветвам ви, направете го. Няма да ви разочаровате. Недрената повторя проект информационна система подпомогна дейността на инспекцията да разшири списъка на предоставените електронни услуги към бизнеса. Разбира се, чрез нея се генерира много бързо информация, свързана с контролната дейност, която много често търсят и работодателските организации, и синдикалните, и журналистите, и някои конкретни, бих казала, работодатели дори. Разбира се, тя е много полезна и за институцията, защото така, на едно друго ниво издигна процеса на планиране на нашата инспекционна дейност. През настоящия програмен период не само се опитваме, но вече бих казала и успяхме да защитим първия си проект, който с който ще гарантираме резултатите, от който ще гарантират устойчивост и ще бъдат от огромна полза не само за инспекцията по труда, а и за работодателите и за работещите. На слайда е финансовата рамка на проект оптимизация и иновация в Изпълнителна агенция Главна инспекция по труда. Смятам, че успешното изпълнение на този проект ще зарадва много коректните работодатели, защото те ще им бъде предоставена възможност все по-рядко да се срещат с инспекцията по труда. След малко ще разберете какво искам да кажа. Ще се спра основно на всъщност няколко думи за целите. Целите на проекта, разбира се, с проекта целим да повишим капацитета за ефективното и ефикасно осъществяване на функциите на агенцията, да оптимизираме бизнес процесите за работа на служителите в агенцията, да подобрим дейността и чрез въвеждане на иновативни методи за контрол и, разбира се, да повишим информираността на всички участници в които са заинтересовани от осигуряването на здравословни и безопасни условия на труд. За реализиране на проекта са предвидени 11 дейности. Ще се спра само на тези от тях, от които проистичат ползи, преки ползи за бизнеса, преки или косвени, и основно на първите две, защото сигурно съм, те ще предизвикат така вашия интерес. На първата от тях е създаване на база данни на обекти за контрол според рисковия потенциал. Това е една отколешна мечта на нас, работещите от много години в инспекцията, и до сега сме полагали усилия да ориентираме дейността на инспекцията при планирането и към най-проблемните икономически сектори и работодатели, както и преди малко споменах. И до сега сме се водили от някои показатели, събирайки информация от контролната си дейност. Това, което с проекта ще постигнем, уверена съм, накратичко казано е следното. Ще разширим кръга от източници на информация. Ако до сега основно това бяха вътрешни за системата източници, сега ще ги допълним с всички контролни институции, които са определени като такива в Закона за инспектиране.
Дори ще ги допълним с проучването на добри практики в няколко европейски страни. Ще определим критерии и ще изградим модел, по който в последствие ще заработи информационна система, която ще обработва тази информация по съответните критерии и на база създадения модел за оценка на рисковия потенциал ще генерираме, системата ще генерира регистър. Той няма да бъде статичен в никакъв случай, предполагаме, разбирате, той ще е динамичен. Регистър на предприятията според нивото на професионалния риск. Какво целим с тази дейност? Накратко казано, целим да прецизираме периодичността на извършване на проверки в предприятия. Самите вие знаете и сте убедени в това, че едно предприятие от добивната промишленост, в зависимост от това с каква технология разполагат, колко така инвестира в иновации, създава много по-добри условия на труд, отколкото друго такова. И ако при нас добивните и металургичните предприятия така са предприятия, които ние проверяваме на определена периодика 3, 6, 9, 12 месеца, при положение, че оценявайки рисковия му потенциал, нали, стигнем до извода, че той е така в една благоприятна позиция, ние можем да не го проверяваме и няколко години. Това, между прочим, е практика, която може би част от вас познават в други европейски страни. Надявам се и при нас успешно да бъде въведена. Разработването на методика за инспектиране чрез въпроси за самоконтрол е един изключително иновативен метод. И във връзка с тази нова форма на инспектиране ще бъдат създадени 100 въпросника в 3 различни направления – здраве и безопасност, трудови правоотношения, трудова миграция. Обработката на въпросниците първо ще достигат, разбира се, по електронен път до работодателите. Обработката на отговорите също ще става през информационна система. Ползите от този вид инспектиране, ползите бих казала са няколко. На първо място, попълвайки въпросника, работодател или негов представител ще достигне до информация, свързана с законодателството и изискванията на това законодателство, които той трябва да познава, също така и добрите практики, които така съществуват за изпълнение на този тип изисквания на законодателството. Разбира се, в Главна инспекция по труда разчитаме на това, че виждайки пропуските си, запознавайки се с законодателството и добрите практики, работодателите ще имат възможността до проверката да отстранят нарушенията и да не търпят санкции, както и ни по така бързо да си свършим работата. Не всички работодатели ще бъдат проверявани. Разбира се, това много зависи от отговорите и от искреността на тези отговори, защото ще има и механизъм, по който те ще бъдат проверявани. Не че се съмняваме в тях, но за да бъдем и ние по-обективни. Така че по този начин ние ще отговорим на така въпроса, който се поставя от господин Тодоров, който аз съм напълно съгласен. Да, законодателството е тежко, да, нормативните актове са много, но ако се познават основните изисквания от тях, времето ще помогне за това, нали, част от тях да бъдат променени, определени изисквания да отпаднат, както и сега знаем, че има такива, би ги нарекла дори кухи норми. Тази дейност, така и предната, за която говорих, създаването на модел за оценка на рисковия потенциал, ще бъде тестван пилотно в по 200 предприятия. Малко по-набързо, за да не отнемам много време, предвиждаме
и не сме първите да активизираме дейността на комитетите и групите по условията на труд. Надяваме се в края на тая дейност още веднъж да мотивираме работодателите да се възползват от потенциала, който имат участниците в тези комитети и да ги използват най-малкото по-рационално, например, за взаимодействие с службите по трудова медицина, да разпространим някои добри практики, които вече познаваме в други страни от Европа, които наистина работят успешно. За повишаване информираността на работодателите и заетите в предприятията по отношение осигуряването на безопасност и здраве при работа, по време на изпълнението на целия проект, ще се популяризират тези добри практики, които проектът предвижда да бъдат проучени и ще се популяризират разработените материали по проект. И накрая една дейност в подкрепа на борбата с сивата икономика и недекларираната заетост, която е свързана с изграждане на софтуер за онлайн предоставяне на договори, еднодневни трудови договори за работа в селското стопанство. Няма да се спирам на този дебат. Така или иначе, трудовото правоотношение в селското стопанство, всички сме убедени, правоотношението е трудово и трябва да бъде извървен пътя за да стигнем до това с най-малко усилия и средства да се спазват изискванията на законодателството по отношение на декларирания труд. И така, накрая, привидно, или как да кажа, на пръв поглед, две дейности, които са насочени към институцията, но те със сигурност ще имат пряко въздействие върху бизнеса, защото обучените и квалифицирани служители винаги са по-ефективни във всяка една дейност и могат да предоставят значително по-адекватна информация на проверяваните работодатели и длъжностни лица. Предвиждаме да бъде изградена електронна система за обучение, за дистанционно обучение, с което ще можем в реално време на работните им места, пестейки финансов и времеви ресурс да обучим служителите си, да създадем една богата библиотека от материали, с които те ще могат и извън конкретното обучение, в което участват, да се подготвят, както и предвиждаме множество специализирани обучения на служителите си по нововъзникващите рискове на работното място. Няма да ги изреждам. Всички вие знаете за какво говоря в момента. Надявам се да успяхме мъничко да ви убедя, че в своята рутинна дейност, както и в тази свързана с управлението на проекти Главна инспекция по труда, има желанието и всичко това, което споделих с вас, е израз на желанието и да бъде полезен партньор на бизнеса, но ефективността на всяко партньорство, мисля, зависи от двете страни и добрите резултати се постигат с общо усилие. Благодаря ви за вниманието. Благодаря на госпожа Михайлова. И тук бих предложил, именно предвид на факта, че тя е така ключов докладчик, да зададете въпроси към инспекцията. Имаме асистент с микрофон, който има въпрос, иска да го зададе. Моля, вдигнете ръка. Но на първия вие получихте отговор. Да. Работим добре с институция. Там прочетохме накрая за споменаването на мигрантите. Дали се предвижда във връзка с силния мигрантски натиск към Европа някаква методика за подбор
на подходящи и желаещи да работят от мигрантите, за да може такива хора да останат в България, да бъдат обучени и да бъдат използвани в различни сектори като работна ръка. Това е актуално в момента. Едва ли бих могла да отговоря в пълнота на този въпрос, тъй като въпросите с обучението и интеграцията на мигрантите в България някак си остава страни от приложното поле на законодателството, което ние контролираме. Но това, което си поставяме като цел с обученията на инспекторите, е да ги запознаем малко страни от темите, които обсъждаме, но вие, ако не знаете, сега ще така го научите. Съвсем скоро беше гласуван закона за трудовата мобилност и трудовата миграция, както и правилника за приложението му, които най-вече предвиждат мерки във връзка с статута и наистина престоя на мигрантите, дори и трудовата им дейност. И в тази връзка обученията, които ние предвиждаме, не говорим за законодателство, не говорим за процедури или някаква конкретна методика, са по отношение на този вид контрол, свързан с на първо място с статута и след това вече с конкретните задължения, квалификацията. Всъщност за работещите мигранти няма да има законодателство по-различно и няма как да има от това свързано, регламентиращо здравето и безопасността. При тях по-скоро проблемите са във връзка с установяване или легализирането на трудовото правоотношение и някои ангажименти, които са регламентирани с длъжностните им характеристики. Благодаря. Благодаря. Други въпроси? Господин Андреев. Госпожо Михайлова, първо поздравление за този проект. Мисля, че ще има голям успех. Моя въпрос може би не е само към вас, моя въпрос може би е към господин от МТСП. Ние многократно сме поставили въпроса с актуализацията на правилника на минно-спасителните служби на вниманието на администрацията. В последната година беше закрита Бургаската минно-спасителна служба, тъй като там беше закрит мина Черно море. Сега чуваме, че мина Бълъвдол отива на там. Което ще рече, че втората минно-спасителна служба, която е доста добре оборудвана за това, което имаме като разбирания тук, и тя си заминава. Остава само една в Мадан и няколко минно-спасителни групи обаче. Мисля, че е време да повдигнем този въпрос на високо държавно ниво и да го решим. Ние сме предприели определени действия, свързали сме се с минно-спасителни служби в Европа, в Австрия, в Испания, в Полша, където имат добри практики. И ще се радваме да участвате в работата по актуализация на този правилник и да направим нашите минно-спасителни служби на едно високо ниво, което е на нивото на нашите инвеститори. Благодаря ви. Господин Андреев, аз не чух точно въпроса. Ние много пъти сме коментирали темата, аз не съм на мнение по-различно от вашето. Ние в Главна инспекция по труда също предвид последните събития в Черно море и в Бобов-Дол осъзнаваме така с остротата на проблема с минно-спасителните служби. Аз надявам, че той ще намери решение, но в качеството си на изпълнителен директор на Главна инспекция по труда няма как да се ангажирам с никакви конкретни и предстоящи законодателни или други инициативи. Благодаря ви. Заповядайте. След предишния колега чак ми е малко неудобно,
защото имам по-лег въпрос. Поздравления към госпожа Михайлова за този проект, насочен именно към тези проблеми, които са ми много присъци. Един въпрос. Казахте, разработвате метод, инструмент, стотина въпроса за самооценка от работодатели. В тази самооценка, как, дали е включено или и как ще обезпечите действителната обективност, например, на въпроси по отношение на взаимоотношенията на работното място? Защото неоптимални, знаем, те са с големи последствия за здравето и безопасността на работещите. Работодателя на най-високо равнище, много често и не знае, и няма поглед какво става в някаква по-малка група или звено от 5-6 до 8 човека. Благодаря за този въпрос. Той така би ни помогнал още веднъж, защото дейността предстои, тя всъщност стартира вече по изработване на въпросниците, да имаме предвид това, което и вие казвате, защото аз казах, те са насочени основно така към три основни групи, свързани с здравето и безопасността, трудовите правоотношения, имиграцията. И вероятно трябва да помислим и в така по-отделни рискови опасности, разбира се. Може би трябва да помислим да включим и въпроси, за които вие говорите, които така са свързани с нововъзникващите рискове, за които преди малко споменах. Благодаря за въпроса. Той ще ни бъде и от полза в бъдещата работа. Искам само да подчертая, че въпросниците, които ни споменах, не се разработват от външна фирма изпълнител, а се разработват от екип, от инспектор. Така че се надяваме практиката и опита, който имаме, да ни насочи към най-точните въпроси, в които да установим несъответствията. Благодаря за отговорите и благодаря и на аудиторията. Има ли още? Да, заповядайте. Здравейте, аз съм Диана Илиева. Първо, аз също искам да кажа, че съм силно заинтригувана от проектите ви, наистина много силни. Имам един въпрос по отношение на системата за оценка на рискове потенциал. Дали част от нея, примерно, ще бъде публична, така че, примерно, един човек, който търси работа, да има възможност да види там, където евентуално би искал да работи или ще работи, как, къде попада като рисков потенциал? Благодаря. Не, част от нея цялата ще бъде публична. Така че всички ще могат да видят къде са и да направят съответните си преценки. Благодаря. Някой да е останал с въпрос? Сериозен? Надявам се, по време на дискусиите и след това в кафе паузата ще успеете да ги зададете в личен порядък. Благодаря още веднъж на госпожа Румяна Михайлова, изпълнителен директор на Главна инспекция по труда. Изпълнителна агенция, Главна инспекция по труда, извинявайте, за да съм коректен. И сега